Здравейте хора, добре дошли в новото видео. Тук сега ще играем Pressure, но ако умрем, ще трябва да четем фен скриптове, които са ужасни. По принцип, оригиналното видео е на този. Вдъхновено е от този клип, само да знаете, не е оригинално моето видео. А сега нека да започваме да играем. Отдавна не съм играла Pressure. Но има нов апдейт на играта след толкова много време. Казва се чакането се струва или нещо такова. Would you like to skip the story intro? Май малко трябва да го почакаме да се заради. Ах, брат. Да, благодаря на система, че ми показа как да опръщам на страните леле. Чувствам се седно, че за първи път играя играта. Този път ще го играя сама, за да не чакам 100 години, за да дойде някой друг човек. По принцип, ако знаете ли или не знаете, Pressure ми е една от най-любимите видеоигри, но вече имам още една. Малко се чудех дали да я добавя към най-любимите ми. Казва се Forsaken, като нас игра, която човекът от оригиналното видео на където ако умре в играта, чете фанскрипт. Това е Надявам се този път да имам късмет. Лошото е, че когато съм с микрофона, пък не мога да чуя звуците на чудовищата и така, ако има нещо опасно, няма как да разбера. Защото понякога просто премигват лампите и не винаги е, че чудовище идва. Любимият ми герой от Forsaken е Шедлецки, защото малко прилича на мене по характер.
заради това как размивам за учениците ми. Ако съм честна, изобщо не ми се говори. Никога не мога да отворя долния шкаф. Май вече имаме кода. Както и с този апдейт, не е когато има някаква врата, просто да вземеш картата. При тези има и някакви кодове, които трябва да вземеш, за да я отвориш. Не трябваше да влизам, олеле. Поне извадих късмет, че намерих стълбите. Както и да е. Май тук трябваше да отида. Систем се пее на много интересна, като си мисля, че знае всичко. Защо просто не мога да мина по водата? Успяхме! Въпреки, че пак има шанс да умрем, защото сме на 5.
почти нищо не виждам. Трябваше да си взема някакво фенече. Много се тезна, когато просто това чудовище, когато с такова лампите примигат идва и просто почти нищо не могат да видят, защото чупи лампите. Чакай, тук нямаше ли някакви стълби? Братле, махам се от играта. Нека просто да го изброим като умиране. Братле, трябваше да остана в играта. Добре, нека това. Ужасно. Окей. Докато читателката се озова в отчаяната ситуация, обзета от паника, нисък дрезгав глас отеква от стените. Следвайки звук, тя открива тесен отвор, водещ към неизвестното. Без други възможности тя пропълзява вътре. Металният мирис на ръжда и влага изпълва въздуха. След това, което й се струва като цяла вечност, тя излиза в пещерно пространство. Върхът е затаен в крилото. Какво по дяволите е това? Пред нея стоя извисяващо се подобно на риба същество. Масивната му фигура се извисява над нея, поне 20 пъти по-голяма от нея. Светещите му очи понизват при оглушената светлина, а по лицето му се разлива лукава усмивка. Поне тази беше кратка, но все пак много тъпа. Но все пак, дори който да е написал буквално да... Дори аз не знам. Буквално да харесва нещо, което прилича на малката русалка на стероиди. Все пак е добра в писаност, става за поетка. Но все пак, защо се занимаваш с глупости? Е, добре да се върнем към играта. Поне тази не беше толкова смущаваща.
Чакай. Бе, просто сега по-бързо. Пак ли е? Етле имам чувството, че сестра ми се мисли за някакъв тук оператор, сценариста. И да, тя точно сега е до мене и ми издава някакви звуци, като някакво куче, което прави. Stand back from the hatch. Брат, не разбирам защо някакви хора, които наистина могат да описват и да пишат все едно, че като някаква книга се занимават с пълните глупости, като това, което е сега прочетохме. 5, 4, 12. Брат, имам чувството, че дори не го прочетохме цялото, но по-добре, но както и да е. Брат, наистина какво стана? Добре, че не се оказа да има две еднакви врати и да трябваше да откатвам коя е верната. Като в онези Блокс игри, където е с бакграунд, си трябва да познаеш кое е верната или някакво страшно, като всъщност е доста тъпичко. Не, брат. Сега май пак ще стане като преди. Няма да виждаме силно, пак ще трябва да се самоубие. Защо ще лампите примигват? Добре, че с микрофона не чувам почти нищо. Поне отгаднахме правилната. Сега малко трябва да поплуваме. За какво ли е батерията? Явно сега трябва да познаваме. Добре, че... Да, тази е грешната, а пък това е правилната. Братле, когато пресветна и си изках ангелите. What the fuck?
Wow. Okay. Мислех си, че е стаята на ония компютър. Щеше да бъде яко, ако беше тази стая, защото така можехме да вземем онзи ендинг, където Себастиан изкукуряква, защото убиваме най-добрия му приятел. В принцип това пак е от NDC-те, които са от новия апдейт. Това май без няма дори от новия апдейт. Олеле, майко! Това е хипердразнещо. Най-накрая открихме картата. За сега се справяме добре. И без това знам, че все някога ще умра в играта. Ох, брат. Чакай. Най-накрая. Не, чакай. Това май пак е грешното. Олеле, майко.
Не, Бетле, просто се отказвам. Ето да май ще трябва да прочетем още една от тези фанфикс. Не мога да опиша болката, която сега изпитвам от това, че пак ще трябва да прочита едно такова от тези. Нека да започваме. Чакай, Бетле, изобщо има ли текст? Бет. What the fuck, Beth? Окей, нека да започваме. Имам. Той не го направи. Себастиан си спомняше деня, в който нахлуха в живота му толкова ясно, колкото сутринта, в която се случи. Беше слънчева жега, която не беше толкова топла, че да остави мъжа в лошо настроение през целия ден, но не беше и твърде студена, че да се налага да се тревожи за мърмене на яки със себе си по цял ден. Беше хладен без нещо обичайно във въздуха. Сега, когато лятото бавно започваше да се слива с есента, хората на неговия етаж вече бяха започнали да купуват малки декорации за Хелоуин, въпреки че лятото тук що свършило. Малки деца досаждаха на родителите си с различните идеи, които имаха за обличане. Развълнуван смях отекваше от стените, докато подскачаха по коридорите. Чакай. Бетле, това нещо общо има ли с... Бетле, просто ще чета. Себастиан би нарекал деня перфектен, ако беше толкова сантиментален. Спомня се как светлината се плъзгаше през щите на апартамента му, че давайки силуета на местни чаши от обедната нощ. Спомня се чукането на вратата. Неистово и настойчиво. Достатъчно съм младият мъж се почува засягащите. Бетле, колко е дълго това? Бетле, това е хипер дълго. Добре, нека това. Както и да е. Мисля това да е краят на видеото. Надявам се да ви е било смешно и забавно. Чао!